Здравейте! Днес на вашето внимание ще представим роботизирана пръскокачка Suzuka. Висок клас робот за почистване на вашия дом, офис и други. Ще започнем с представяне на окомплектовката на машината. Още с отварянето намираме вътре инструкции за употреба на машината, както и контейнера за вода за мокрия моп. Отваряме капака и вътре намираме самата машина, която с много приятна визия, изключително проходима. Може да влезе под вашия диван, спалня, недостъпни места, които не може да изчистите собственоръчно с пръскокачка. На нея е прикрепен V-образна четка, която е за почистване на мокети и късокосмести килими тип персийски. В самата пръскокачка вътре се намира казанчето за отпадъци. На него има прикрепена четка за почистване на казанчето, HEPA филтър, който отбира фините прахови частици, и вътре е основният филтър също така. Връщаме обратно всичко и продължаваме. Виртуална стена. Като включите, ограничавате робота да ходи до места, които не желаете. Като създава лъч, който робот, като стигне до него, си мисли, че има стена пред него и се връща обратно. Втори смукателен отвор, без виртуална четка, само отвор, който е за твърди повърхности, като паркет, плочки, теракот, мрамор и така нататък. Странични четки. Два броя основни, които се слагат на робота, и още два броя резервни. Два броя моп за забърсване, дистанционно управление с прекрасна визия, с дисплей, който показва часа и функциите, които сме задали на работа. Адаптер. С него може да зареждате директно робота. Буксите се пъха вътре. Както и зарядна станция, която служи робота сам да ходи при нея и да се зарежда, когато му се изчерпа батерията. И последно, резервен HEPA филтър, който се сменя на определен период от време, в зависимост от това колко натоварвате машината. Това е. Благодаря ви за вниманието.